ски, да не вкара колесаря, какво пиня. Да влизаме, а? Ме ми е вкървало такава. Ме ми е вкървало. Немо нали е тук, ще ги държим. Държим те. Аз за какво съм тук? Трети заедно в отбора на дърпане на въже, бе. Да си капитан. О, па, едно време ги разбива. Знаеш как диктувам? Оп, оп, оп. За диктуване не може, ама не е за дърпане. Не за дърпане. Но състезали съм ги приел пияни. На скачане с чували също ги биех като... Ти ако скочиш, ще се забиеш до кръста някъде. Топ. Ти много ме подценяваш, бе. Скача и само... Ти ме виде, запозна се с мене на 50 години, кога съм баш в разцвета си. И мислиш, че все такъв съм бил. Могли. Скачане с чували, аз завърших първи с 6 секунди, втория беше с 8. Той е спирал някъде да пие кафе. Смятай, Майкъл Джордан за нищо го няма. А сега не можеш да вземеш от това. От колата. От Албека. И какво, че излизам? Аз за кола купих тази кола? Нали трябва да си изплаща по някакъв начин. Сега Динавич още дига нивото, видиш? Екстра. Сега нали знаеш къде са? Ето, майко, как ги знам. Абе, какви сте там две... Абе, на моста знаеш ли го къде? Не. Не? Знам го, бе. Тия две редички там спорчета, какви са, бе? Аме мълчи, това не се говори тук в клиповете, бе, идиот. Утре, че дойде някой като троли. И че си закачи там да, има една и мрежа. случайно и не мога да му затвори устата. Там има една мрежа, че си спокине воблерите. Витята, най-стария кльонкаджия. Корморан от всекъде. Панцера ти е фен. Какво прави това Витята, бе? Викам, не знам, нещо слага. Разбери, как да разберем, не ми казва. Не ми казва, нещо прави. Не мога само той да лови. И викам, лови, той от тия старите. Последния мохикан. Той като Силвио. Да, аз и Силви го базикам. Ама, знаеш как го засилвах Силви? Яко. И той, аз ти казах, знаех си. Му разучи, бе, не мога да разучим, то на Васко не казва. Отпръч. Ти това казах ти и мълчи. Каракудите ги топи вътре. Нема в такива работи в клиповете, няма да казваш за стравите. Тайни да издаваш. Че какво да издаваме, аз съм ти казал къде е тайната. Нали? Трябва да си ръга. Те да облееш каракудата с сперма цялата, това не всеки го може. Затова ли ме взимат? Идва един ден, ама един час седи до мене. Кой, Силви? Да. И си говориме, той вика, бе, мажеш нещо ти по тия куки, аз ми казаха една. Един колега слуша и заминава некъде, идва след малко и вика, до вечера да минеш да си вземеш, жена ми ти е приготвила маста. Ма мажеш ти на Монтана, нещо правиш, там имаш някаква геволия. Не могат да клонкат 30 лодки, се Витята да лови. Може. Ловите го пустошиха и там. Пустошиха ли? Пък колко години се води сом от тази Монтана? Колко години? Най-лошото е, че местните от брега ловят такива. Ловят ги такива. По кило, нали? Абе, такива, бе, кило. Абе, местен никога не се учи местен. Защото той му е баба майката направо. Всеки ден е там. Гледай каква красота. 8 метра в секунда, 9 метра в секунда, 100 метра в секунда. В София е леденика. София е отвратително време. Цяла нощ на отворен. Тук е така. Опа да видя. Добре, кажете още нещо. Еко е тайна.
Матч си гледахме. Да. Лудогорец. Какво нещо си е късмет. Алекси Сукачев. И това се е последната нещо. Ауди кажи, че няма и късмет по някакъв път. Абе, има късмет, обаче когато се случва много пъти. Значи си играеш. Да. Освен да си обоим канемлийските панталонки. И видите е късметлия. Много пъти. Си обоим канемлийските панталонки, якито и да ги... Що панталонки? Да ходим да щупим някой друг рекорд. Аз съм с панцук. Ходим да щупим някой друг рекорд аз. За мен е една въдица тайгър. Тия въдици си излезнаха бати хубавите. 20-50. И двигателчето 9,9. Това е вечно. Това няма трошене, няма нищо. Това е вечно. Такова съм имал и аз и... И аз съм имал колко години, братче. Да ставам за този двигател и аз съм... Абе как бе това? Стомана Перник. 15 къде беше, повече. Я тако. Я дръпни да видим тази града. Гости да не го... А? Май да не го тормозим. Абе за Фейсо. Нали така викат? За Фейсо. Тук точно на този брак имам Да ги снимки. нападаме. Какво да щупиме някой друг рекорд. Ай, Че му ми обещал, че ги разжалва на това, на Марица на моста. е как бе? Това краси пустиняко. Ще го разжалва, вика на това На моста на Марица, ако не го разжалвам, падам. Ще го дърпам така на парцали да го направя. Дръпни малко това. Ходи го дръпни. Сега аз ще го дръпнем. Аз го фанах. Ходи го дръпни да Ти го си дръпни. изкара водата. Спасявам първам жеретка. Спасителната жеретка. И ще ме спасява. Пораснаха пилци. Май да не ти щупи ръката така как се връзва. Ох, котьо. Нали така викат? Селинджерите. Ох, котьо. Селинджер да найт. Ох. Голема градичка това. Абе, че ми измие при мене са кротки като такова пиленца. Виж как го докарвам. Няма сравнителен обект. Ох. Ще ви леко сега ще го пусна. Виж. Айва, видете, почна да се дърпа. Той знае кой го е фанал. Да бе, фанал си го. Седел лодката като... Защо и това въже така? Защото е влезнал отдолу. Фани го по-смело как съм те учил, бе. Гледай какво ме направи. Виж, че под крилото, бе, брат. Ами, с двете ми го правя. Мацаче, Ето. казах ти, че ще го фанем. Сега ще заходим. Сега ще го изплашим малко. Да ме захапа обективно. Със сигурност. Чакай, че виси сега. Чупи пръчката да я ти. Кажи нататък. Раздвижи се малко. Плувай. Не е риба. Що ги разбирам толкова и ми е ясно.